Даме Груев живот и дело биография е самостоятелно издание на биографичния очерк за един от основните апостоли на българското национално освободително движение в Македония. Тук литературният критик и журналист Йордан Бадев прави достоен исторически разказ, целящ да увековичи живота и делото на македонския Левски. Даме Груев е един от основателите и идеолозите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Роден през 1871 година, в ранните си години преживява всички надежди и тревоги на македонските българи по време на борбите за национално освобождение и Руско-Турската война от 1877-78 година. След множество странствания през 1893 г. Даме Груев се установява в Солун, където на 23 октомври 1893 г. заедно с доктор Христо Татарчев, Иван Хаджи Николов, Петър Поп Арсов, Антон Димитров и Христо Батанджиев поставя началото на Българските македоно-одрински революционни комитети – организация, която по-късно променя името си на Тайна македоно-одринска революционна организация. Авторът на книгата Йордан Бадев е имал щастието лично да познава Даме Груев, който е бил негов учител в Битълската гимназия. В книгата той признава, че именно обаятелната личност на преподавателя е причина, както той, така и много други негови връзници да поемат по пътя на македонската освободителна борба. А благодарение именно на тази лична и идейна близост на автора с обекта на неговия разказ, житейският път на Даме Груев е описан автентично и увлекателно в едно наистина ценно четиво, Вен Даме, гроев живот, и дел биография.